Хора, аз съм Дарвин, Даркмастър. Тоест ще ви покажа един мой дек, който ги пуках още и на 4-та арена. Ами да, само е така да направим, да махнем аз кой бях сложил в 4-та арена. Хок Райдъра, него бях, а другия с който бях, това беше... Кой беше? Аз забравих. Май беше Майниан Хорда. Да, май беше Майниан Хорда. Да, Майниан Хорда. Това беше. Това ми беше. Аз съм на 5-та арена. 4-та, имам 3-та, 2-та, 1-та. И тренинг кампа, който тук има най-много карти. Може да ги получи 6-та, 7-та, 8-та. Има и нови карти. Те са 2. Но сега вече играя на 5-та арена. Играя с Fire Spirit-та и... Wizard-та. Ето сега така играя. Ами... Хора, айде да изиграем една битка. Така. Началото го почваме с Wizard-та. Дано нещо да направи. Той е лесен за убиване. Аз съм играл на един лош. Тук един Baby Dragon. Baby Dragon на 100% красива. Сега капам пеката. И Baby Dragon с... Baby Dragon е много ефективен срещу Майниан Хорда или Майниан. Все едно. Добре. Опа. Тук малко ще махна капан или едни Fire Spirit-та да сложим. Харим Baby Dragon. И добре. Просто сега е така правим. Слагаме балон. То Wizard е напълно безполезен. Напълно безполезен. Така. Fire Spirit-та сега слагаме. Така. Той ми струши първата кола. Закопът. И аз съм закон. Да. Сега тук слагаме един Драгон. Да. И тук... да. И един... Така. Ето първата кола. Изи просто. Айде и втора кола трошим. Един балон. Една скелетън армия. И такива Fire Spirit-та. Един принц. И ни печелим, хора. Така, добре. 30 какви още. Оп. Колко ни трябват и 700. Още 300. Това, хора, това ще е един кратък клип. Еми да. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се харесал. Абонирайте, станете номер 1. До другия път. Чао!